Хора. Аз съм Илянката. Вие не сте. И днес ще снимам на карт паркинг. Ще покажа. Здравейте, хора. Вие сте отново с мен с карт паркинг. Вижте, може да видите, че имам 50 милиона. 50 милиона. Имам 50 милиона. Да, може да видите, че имам 50 милиона. Казвам тук, така. Не съм ги отгоре. И гледайте какви лики имам. Имам двете супер малко. Оп, паржаника. Къде е паржаник? Не. Оп. Ноп. Ноп. Игра. Излизат ли още? Всичко точно. Да. Да, може днеска в този клип да видите как се състезавам с някой, ако има който иска. Първо, седам на едни рампи, ще пусна дрона ми. Дрона изкача. Да, чакай само да се избърша камера. Малко много първо. Много първо. Днеска няма да видите. О, искате ли на автобуса? Не ще. Голф тройка. Аре, едно малко състезание. Аре, бе. Аз се прибирам за малко в фоето. Да, и количка за състезания. Формула 1, ако сте го видяли. Тъпото е, че имам да правя 15 минути клипа. Това е малко гадничко. Коя количка да взема? Това Мерцедес не се купихме, е малко бавен. Да се взема ли е тако? Трябва да се взема, не. Двигателя. Всичко. Аре, дай да ходим да правим състезания. Ох, че боли. Кръка ми. Не, ръката ми прощава боли. Ние тук имаме едно такова, което надявам и аз суркам просто. Хора, искам да ми напишете долу в коментарите. Нали като кача клипчето, да пишете долу в коментарите.
Ora, se agora казах ви, че в днешното клипче може да има някои състезания. Сбъдна! Сбъдна се желанието! Сега хора... Тази зеленката дали ще иска? Аре, давай. Хора. Так, ладно. Не, просто маса държи тази кола. Ето. Просто ще направя... Какой монстр?
Сега хора, може след малко да свършим видеото, да го кача, да може да ще повярвам. Искате нова кола? Пишете долу в коментарите дали да вляза в кар паркинг и ми кажете дали да скупя AT BMW и да го тюнинговам да стане толкова бързо, толкова бързо, че да дига към 300 няколко, 250-60. Кажете ми, или още една кола. Само да я намеря къде и да ви кажа, ето тази. Пишете също долу в коментарите за нея, дали да я купя. Аз мисля сега да я купя и да не я тюнинговам, но няма да я тюнинговам. Ще тюнинговам, де. Купувам тая, купувам джипката на Мартин Друмев. Охо, тя още от сега си гърми, бе. Само да я намеря къде беше джипката на Мартин Друмев. Джипка. Близо ме. Марто, ако гледаш този клип, може почти да е едно гойно също така твоето. Само където е тук няма в това 4 врати. Ма почти гойно е също. Да. И време за още една количка. Още една. Ще си купя тоя Ван Дайк. Алехандро Гарначо. Дюнер кебаб Начо. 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 Alejandro Garnacho, Junior Kebab Nacho, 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 Alejandro Garnacho. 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 Junior Kebab Nacho. Alejandro Garnacho, Junior Kebab Nacho, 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 Alejandro Garnacho. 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 Junior Kebab Nacho. Alejandro Garnacho, Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho, Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho, Junior Kebab Nacho, Alejandro Garnacho, Junior Kebab Nacho и чао! Хората мои още ли бе? Ма за всеки случай чао хора, абонирайте се на канала, слушайте по идея.